Здравейте, здравейте и добро утро, или поне за мен е утро. Отиваме към Божурище и сме се запътили към Hella Мотоцентър, където ще видите обслужването на предните амортисьори и смяната на квикшифтера. Гледайте и се наслаждавайте. Май подраних малко. Аз го свалях, чистих го, ама не става. Почне ли да прекъсва по този начин, трябва да се сменя. Във форумите пише, че е много по-качествено. Човек, това са може би най-добрите сензори, които съм виждал и ползвал, реално погледнато. Да. С шифтерите тази тема е безкрайно дълга. И това е причината да ползвам толкова много различни марки. Иха. Найс. Найс. Ще да ти обясня накратко как работи шифтер системата. Това ти е сензора. Когато натиснеш лоста, той отчита определено усилие, дава верига и тогава мотора разбира, при тебе това е усилието, и тогава мотора разбира, че ти превключваш, гаси двигател, без значение бобини, дюзи. В този момент се обръща посоката на движение. Реално, като даваш газ, ти си опънал, обрал всички луфтове, съединител, скорости. Те са зъбни колела, имат малък луфт, те са е така. Веригата, тя ти е напъната. Отдолу има корем, отгоре е опъната на струна, защото дърпа гумата. Да. Ти трябва да изгасиш двигателя за толкова време, че да можеш да обърне посоката. Като изгасиш вече движещата сила не е двигателя, ами ще започне гумата да върти двигател. И момента, в който се обръща посоката, всичко е напънато така, в момента, в който го загасиш, се обръща посоката, вече гумата започва да върти двигател. Корема на веригата се обръща. Скоростите, те имат едни кученца странично, даже там имам отворени, мога да ги покажа нагледно. Значи, като загасиш двигателя, се получава ето този ход. Виж, тук вече почва наобратно. В този импеданс трябва да превключи следващата предавка. И да влезе. Тези кученца, в момента, в който обръщат посоката и се отключат, тогава влиза същата предавка. И реално трябва да се изчисли времето, което е за отключването на скорост. Сега, ако времето е много голямо, като отключи скорост и влезе същата предавка, мотора остава с забита муцуна, остава още изгасен и той забива и след това влиза същата предавка. Ако времето е много малко, това време може да е толкова малко, че да не може дори да отключи скорост. И тогава скоростите не влизат. Не влизат. Ако е малко повече, може да отключи, обаче да не може да влезе същата предавка. Да пусне двигателя в този момент. Да пусне двигателя, той да се завърти и остава между скорости. И така се чупят скорости. Аз съм привърженик на сейфти опцията. Дори една идея да забива, но да не се чупят скорости. За толкова години нямам чупени скорости. Нямам. А времето ти ли го настройваш? Или тук той, времето или ти той е си в компютъра. Тоест разчитаме каквото са направили MV така, по въпроса. Да, само че ние можем да влияем по други начин. Реално колко ти е времето, зависи от много фактори. Зависи от гумата, зависи от веригата. Ако оставиш по-голям корем, ти трябва повече време. И затова, примерно, кавазаките последните, като им се разходя веригата и почва да включват гъм. Зависи колко сте разбити демпферите отзаде, зависи от съединителът кафе. От много неща зависи времето за превключване. Най-вече се влияе от степенките. Механизма, общо взето, ето това нещо трябва да е под 90 градуса рамото. Какво се получава, примерно, ако тук удължиме рамото? Тогава ходът ни ще стане много малък на педала. Примерно, ние ако сега в момента правиме 5 см ход, за да превключи, ако удължиме хода, ще стане 1 см. Тогава променяш силата на натиска на лоста. По-малък ход, но иска повече усилие. Ако е обратното, ще стане по-голям хода, но вече с по-малко усилие ще превключваш. Това нещо не влияе на шифтера. Това влияе на пилота, в смисъл на шофьора, извинявам се. Вече на кръка, колко да ти е, колко сила имаш, от навика и от всичко. Обаче, примерно, ето това рамо, ако го промениме, примерно, ако го направим по-дълго, тогава превключването ще стане с много по-малко усилие на целия механизъм, защото рамото ни е по-голямо. И тогава сензора, какво се получава?
той ще сработи много късно. Ти ще напъваш скоростите. Примерно, с това усилие, ако рамото ни е до тук, ще дойде вече се качи до тук. И рано тогава трябва да намалим чувствителността на сензора. Ако пък ни е късо рамото, тогава трябва да го направим по-нечувствителен, да приложиш повече сила. Затова общо взето няма универсална рецепта. Има базова. И оттам навече насетне всичко е настройки. Ако можеш да регулираш силата, с която този сензор да работи, можеш да коригираш всичко. Това нещо тук се получава с този контролер. Това нещо отчита огъването на метала и разпъването. Работи с миливолт и този контролер го преобразува, така че да може примерно да отвори или да затвори верига и си регулираш при какво усилие. Може да си го регулираш скала от 0 до 100, все едно на колко килограма да сработи сензор. С което можеш да влияеш дори на заводските милисекунди. Това, което се прави, идеята е, като започнеш да натискаш плавно педала, ако е много мек сензора, той може да кътне, да сработи и дори да нямаш теглост да превключи скоростния механизъм. Ако пък е и тогава се получава кофти, влиза между скорости и прочее. Ако пък теглото е много голямо, напъваш с вилки вътре вече всичко и тогава чак гаси. Износиш много бързо скорости. Така че няма, трябва да се настроим. Започваме от базовата стойност. Като го подкараме мотора, като натискаме леко, ще видим дали килва, без да превключи. Ако е така, вдигаме. Супер. Но това нещо ни позволява да го регулираме. Този не позволява. И това е най-хубавото нещо на тия сензори. Кофтито е, че няма подвижни части. Хората са свикнали, в смисъл подвижната част в този сензор дава една еластичност. Като превключваш предавката, виж, той компенсира. Този даже много малко се движи. Но има сензори, които обикновено повечето сензори се движат между 5 и 10 мм. И това нещо ти прави скорости като еластични. Не спира тук, продължава нагоре, сензора се разпъва, като сработи, буквално се едно зарежда скоростите и се влиза. Което е много комфортно за каране. По принцип, за състезателни цели, това е по-добрият вариант. Твърдо е, не е толкова комфортно, обаче работи много прецизно и чисто. Иначе, String-Gouge се нарича технологията. На този принцип се правят примерно прецизни златарски везни, кантари и всичко. Това е буквално един кантар. Яко. Към момента няма нещо, което да е по-трайно, няма какво му се чупи. В същото време е много нежен. Ако в момента го ударим така, спира да работи. Просто всичко му се променя. Ако изпуснеш мотора? Той е доста скрит сензора, така че... трябва да е директен удар, а не просто да го разтресе нещо. Не, трябва да го удариш. Сега вземаме един ключ, удряме го така и ключ. Добре. В същото време има сензор, който се монтира тук, на самото лъжче. И рано ти като го натискаш, отчита огъването на страни и пак сработва. Много е яко. Как се прави този механизъм? Идеята е, че сензора се монтира неподвижно към частта и реглажа вече става след сензора. Мога да ти запазя геометрията на механизма, както си беше. И ако се налагат реглажи, примерно, мога да го правиш само отгоре. С по един оборот. И така ще ти запази всичко оригинално. Няма да променям нищо. Добре. В принцип, това рамо също може да се върти. С него се получават някои други неща. Ако, примерно, имаш проблем с шифтера или с глипера, можеш да му влияеш, като променяш дължината на рамото. Примерно го оставиш ето тук да седи така го оставиш да седи в покой. И това, да речем, ти включването ще е с къс ход. Обаче, за да го изкараш напред, то прави ето това движение. И рано хода става по-дълъг. В едната посока ще ти е един, в другата посока ще е друг ход. И рано по този начин, като имаш дълъг ход, усилието намаля. Разбираш за работа, която върши. Има много варианти за решаване на един проблем или за промяна. Тази ни пинизи. Да, то реално точно са пинизи. Но това така, по 90 градуса е стандарт. Да, базата. Работи двете посоки идентично. Посоката се сменя, като задържиш двете копчета. Значи връщаме контакта, задържаме двете копчета. Даваме на контакт. В момента показваме посоката, в която включваме скоростите нагоре.
от първа, втора, трета нагоре. Хоп. В момента се разпозна. И вече сензорът ни започва да работи в тази посока. Тук му мига лампичката, когато сработи. Чувствителността ни е на 15. Сваляме го на 12. Сега да ви кажа кога ще мигне. Мигна. Така, сега задейства на 10 малко. Може да го ставим една идея така, може да го намалим и още. Нека започнем с това. Така ще направим първите тестове. Време за тест райд. Сега работи. Сега аз да направя един тест райд. Един прост тест. О, първа, втора. Влезе. Шифтъра работи. О, чудо. Но истината ще е тук, като излезем на асфалта. Газ. О, колко мазно включва. Първа. Втора. Трета. Само че тук има една. Четвърта. Пета. Шеста. Всичко влиза както трябва. Супер, връщаме се. Вързали сме се към Назаза. Ето това е софтуера. ZMAP. И в момента ще свали картата, която е вътре. Това е картата, с която ти караш в момента. Това отдолу са ти оборотите. Това ти е позицията на газта. Нещо, което виждам в момента е, че мотора си мисли, че е постоянно на четвърта предавка. Но това не е важно в случая. Предавките ги чете, когато ползва шифтър, защото му позволява да правиш тримови предавки. Тук реално ни позволява да правим тримове горивни по различните предавки. Те са на 0, така че това сега вече в момента не работи. Понеже с електронна газ, не можем да му изтестваме TPS. Трябва да се тества в реални условия. Примерно на дино или на стойка, или да го запалим и да ги видим. Иначе това ти е горивната карта, която е вътре. Тази електроника поддържа две карти и с ето тази букса можем да ги сменяме. Да. Значи като откачим буксата, виж какво стана. Карта е 0. Ето ти е карта 1, мап 2. Реално може да тестваш мотора на мап 1. Значи като се махне буксата, се едно с заводската. Все едно го няма. И може да прожда, виж как се държи. Това е интересно. Тук вече спрямо картата... Познай какво ще направя първо. Естествено. Може да видиш дали тази карта ти помага или ти пречи. Точно. Ако ти кажа колко пъти съм изтривал картата вътре, защото тази карта тя не е правена според мен на Дино. Не може да кача на сонда да се гледа как работи богато-бедно. И най-вероятно няма да е окей. Това някой в Канада нещо се е потрудил. И може да има и готови карти. Хората преписват. Мислят си, че като вземе твоята карта, примерно аз този мотор фащам, настройвам го и си мисля, че като взема тази карта, сложа на другия мотор, той ще работи. Но не. Даже много често става доста по-зле. Моторите са различни, имат различни допуски, работят с малко, но различен начин. Добре, значи аз тази карта ще си я препиша, ще си поиграя и като се наиграя, най-вероятно ще дойда при тебе да направим нещо по-свясно. Започваме операция по разглавяне на предницата. Абсолютно. Не е лошо да обслужим спирачните апарати. Знаех си, че трябваше да си взема това с буталата клещите. В ужасно състояние са. Ето коловете излязат. Да, идеална предниста. Видя ли как мръдна отгоре? Хоп, 3 пъти. Видяхме. За малко да избяга. Това без малко да приспада, бе. За малко охлюба да избяга. Да. И пътниците и бутушите са перфектни. Ти сега започваш отварянето на единия. Започваме отварянето на ребаунд кола, понеже този мотор е с асиметрична предница.
и картриджа, който работи в левия кол, работи compression stroke при сгъване, а десния работи при разгъване. А ние всъщност ще правим корекции от 0. Така че корекцията в момента не ме интересува. Да. Само отварям аджъстерите до край. Сега обаче искам да сваля прилода от пружината. Прилода в момента е на 10, фабрично е 5. В момента имаме 10 оборота прилод, така? Да. Като не съм сигурен дали това е добра настройка. Само така. Зависи. Просто ми удреше доста често додолу и леко ги понатегнах с времето. Затова трябва да се изберат правилните пружини за твоето тегло. Ще погледнем после ръководството. 10, 11 оборота. Даже съм ги вратнал още веднъж. 11 оборота прилод. 12 оборота и 1/4. Тук имаме... Значи тук сме го предобрили малко. Тук сме го предобрили лекичко. Те прилода на този мотор много гадно се коригира, защото се крие тук под кормилото. И не може да се бръкне хубаво. Може да бележиш с един маркер. Да. Примерно картриджите на Олинс, при тях има един недостатък, че по време на каране от опъна на пружината просто почват леко по леко да се развиват. Затова се бележат. Искам да си отворя ръководството. Да си гледаш по него. Да. Ще проверим обаче дали това нещо е истина, защото много често не отговаря. Строл 125 мм, 90% от случаите е 120, даже и по-малко. Окей. Цигарка и продължаваме напред. Да. И какво чистичко маслото? Тръпахме по-мръсно. Тук горе, да. Да проверим дали нивото наистина е както трябва да е в ръководството. Бруталя 865 мм. Тук няма никой. Да видим на 100. 100 мм е нивото в момента. Може да се отваря и някои тия колове. Защото за бруталя 800 дава 65 мм. И може би затова толкова много удриш дъното. Когато ергапа е по-малък, няма да удриш така дъното. И аз бих предложил да направим на 65 мм. Слушаме експерта. Слушаме хората, които са написали ръководството. Те сигурно са смятали. Сигурно са смятали. Ергапа, разбираш какво е? Това е въздуха. Ергап, мога да си го преведа. Да, вътре в кой реално той се компресира. Не е като маслото. И в зависимост от това колко е, като е повече, може да се компресира много повече. Да. Бе, добре изглежда това масло. Може би някой е обслужвал преди нас. Как са прашниците? Ти ги гледаме. Добре са. Не намерих напуквания. По принцип може да смени само маслото, без уплътненията. Да ми всички ще разгубя целия кол. Но при това положение. Знам, че искаш да го изпърчето също. Защото в единия вариант в момента изслагаме новото масло, правим нивото и я затваряме. Тези уплътнения я ги. Не изглежда зле. Просто има много мръстия по тях. Стержен е перфектен. Приценя. Ще казваш и така оставим. Да не си навличаме някаква беда, така без нужда. Да е на 5 години. Няма какво да го мислим, дори да не тече. Категорично тази предница обслужва наскоро. Да. Ти преценяш. Да пълним и да затваряме. Няма смисъл. Рисковете са, че ако протече след един месец, ще трябва пак да отворим. Знам на кой да се обади. Ботъм аута е на 8 мм от липа на прашника. При това положение удръж дъно. Значи като направим сетъпа, би трябвало колът ти да не отива никога, дори при най-тежкото спиране и при стопи, не трябва да отива по-надолу тук.
което предполагам, че тук вече сме на 10-11 мм. Но ако мога да задържиш така напълно разтегна. 120 мм. 120 минус 8. 112. По-малко отколкото пише в инструкциите. А не 125. Това е картриджа напълно разтегнат. Повече от това. Повече не може. Айде, топ-аут спринга. Колко се разтегне още? И каза, че това на много модели е така. Почти на всички. Сега ще разбереш какво реално представлява AirGap-а. И не му позволява да следе. Да. Но при теб смятам, че нещата коренно ще се променят с AirGap-а, който видяхме за модела 800. В смисъл няма да караш на толкова натегната пружина. Всяка една пружина, вече като я заредиш, в нея има известна прогресия. А виж сега, примерно, това беше ребаунд кола. На ребаунд кола много трудно се вдигаше нагоре, нали? Защото работи при разтягане, а много лесно пропадаше, докато тук е обратното. Просто ще им стака от другата страна на боталото. Самото долу на картриджа. Мръсотия. Но като цяло очаквах доста по-зле. И аз очаквах да е... пълен мармалат. Ами ако беше оригиналното 100% ще да е така. Абе не е толкова свежо това масло. Не. Просто вече от двата кола, като падна тинята от дъното. Това е бензина, който сипа. Така изглежда новото масло. Доста по-светло и приятно. И винаги нивото на маслото се мери на пълно компресиран картридж, без пружина. От момента с зареждането на масло, докато изправя нивото, нали, като се обезвъздуши, се оставя за няколко минути да мога маслото да падне и тогава представяме, ще направим нивото, което казахме, че е 65 мм. Най-вероятно коловете са обслужвани и са направени на 100 мм и човека, който ги обслужва, просто не е стигнал до... Не е прочел инструкцията до края. Не е прочел инструкцията до края. Между 100 и 120 е стандартното. На повечето предници се върти там някъде. 80-100. Това видяхме сега в PDF. Първо е за другия модел и е 100 мм. Ето. А за моя трябва да е 65. Леверинто е сетнат. Това такъв хубав проблем ще ми реши. Да, със сигурност. Това нещо колко значение има, знаеш, че... Бота малото отива в миналото. Че има... В принцип, рейсинговите предници имат една диаграма, с която можеш да влияеш точно на това нещо. Всичко се променя от тук. И примерно отварят предниците и доливат 2 мм масло. Ти говориш 2 мм, а в случая е 35 мм. И всичко се промени. Доголихме нивото на маслото. Вече сме на нивото. По спек ще скромнеш надолу ръководството. Това ти е сетъпа. 3 оборота са общо и на двата. 3 оборота са до крайно състояние. До крайно. Да. От тук имаме половин, 1,5, 2, 2,5, 3 и тук вече затяга. Сега ги оставят на пълно отворено положение, защото ще правим сетъп, а когато правим сак, трябва да са в напълно отворено положение. Те е само на ръка, по принцип тройника, горе като си го стисне и стисне кола, то не може да се развие. Много важно, хигиенизация и почистване. А ти имаш ли си някакъв твой сервис, който да... Да. И предимно с окачване се занимаваш? Базови сервизни процедури и окачване до най-дълбоките води. А това само за мотори или за автомобили? И за автомобили. 224. Те го мерят тук, защото отгоре трипътника е крив. Точно така. Просто на око погледнах колко изтърча. Точно 224. Много важен инструмент. Динамометричния ключ. Задръж така.
Добре, пускай. Значи фабрично го дава в 5. Аз до сега знаеш какво карах. Да. Ама разбрахме и защо. Да. Сега скачиш на втора. Така, краката на степенките. Позицията, в която караш. Добре. Така, следиш. Просто почна колкото не трябва. Така. Пак позицията, в която караш. Така. Супер. Мога да слезеш. Между другото, сага отзади е добре. Обаче това изглежда като някаква магия, която правиш в момента. Виж как се променя работата. Виж как почва различно да потъва и да се вдига. Искам да излезеш да направиш едно кръгче и да се върнеш и да ми кажеш какво ти е първото впечатление, защото това не е твоя мотор. Първо каране с настроено окачване. Мале! Супер е! По всичките тия неравности доста по-добре се държи. Това е с правилното количество масло и настройки направени от професионалист. Стопи. Дигнахме леко задната гума. Сега отново по неравностите. О, колко по-мазно минава. Даже не съм го смачкал. И сега какво ще правиш с моите спирачки? Не ти харесват, викаш. Виждам, че апаратите не са обслужвани доста време. Никога. И както се вижда, има адски много мръсотия при буталцата. Ако при това положение накладките са напълно износени и смениме накладките и избутаме буталцата назад, за да може да има клиренс да мине спирачен диск да влезе вътре в този канал, голяма част от тази мръсотия ще мине зад гумичките и ще влезе в самия спирачен апарат, което до голяма степен афектира движението на буталцата на спирачен апарат. Затова сега ще свалим накладките, ще изчистим апарата перфектно, ще изчистим накладките и ще ги върнем обратно на местото им. Каза, че няма да ги чистим с брейк клинър. С брейк клинър може да изчистим само накладките и дисковете, а самите буталца на спирачния апарат ще ги изчистиме с Меглио. Обезмаслител, в случая Меглио. Само че ми трябва тук една тънка плечица да изкарам пина. Имаме ли спирачна течност? Имаме ли ниво в поданчето? Имаме. Се изкараш малко буталата. Докато не стигнем до... тук вече е... Да се вижда чистия ръб. Да се вижда чистия ръб. А в това в домашни условия човек как може да си го направи? След това трябва да си прибере буталата. С какво може да ги прибере? Има специален инструмент, който е за спирачни апарати, който в момента не мога да покажа, понеже не го взех. Така де. И как ще ги приберем? В смисъл, в
в момента се движат, ние ще ги приберем на ръка. На ръка. Да, но с инструмента е много лесно, понеже се бърка, вътре буталото има отвор. Сами инструменти като клещи се сръбове в краищата, понеже не е добра идея да се стиска с каквото и да е по външния ръб на буталото, което реално контактува с гумичките зад него. Спокойно мога да ги избутаме навътре, да почистим накладките с брейк клинер и да ги върнем обратно на местото им. Изглеждат доста по-чисти. Имаме си един гостин. Мацо. Леле. Какво се оплакваш? Кой те е милвал? Прибираме на ръка, викаш. Да, те се движат доста свободно. Доста свободно, както трябва да е. Само че придържаме и двете буталца, защото някой път като натискаме може да има изненада да изкочи някоя буталце. И не че е край на света. Но се отваря малко повече работа. Да. Гаража вече е затворен. Преваля деня. Изключително съм доволен. Благодарности и на Тити, и на Жоро. А аз трябва да мина през някоя бензиностанция, защото свършихме горивото. Ето е бензиностанцията, в която ще заредя. Чао и до нови срещи!